Живо здраво, спускаме се от Зелен дол, посока Богова врат. Усещането е уникално. Живо здраво. И Павел Петков е по-идол и добилника. Дясно, както закона повелява. С около езда ще трябва да винаги плътно дясна лента на движението да се движи. Както гласат член 79 и 80 и 81, ако не се лъжат новия закон. Тук малко лоша. Мали бе, да не стане дрифтинг, мое. Уникално, уникално, мое.